Ден започват пробите на трамвайното движение по улица Граф Игнатиев в столицата. Това съобщи кметът Йорданка Фандъкова във Фейсбук. Тя посочи още, че релсовият път в целия участък е напълно завършен, а пробите на движението ще продължат 72 часа. Паважът в обхвата на трамвайната линия вече е поставен. В момента се фигурира релсовия път в участъка от улица Раковски до улица Шишман. Част от строителните огради също се премахват, което ще осигури достъп до жилищата и магазините в района. Продължава поставянето на настилките на тротоарите и на площадите Славейков и Гарибалди. Все още текат довършителни работи и корекции на участъците, върнати за преработка от надзорната фирма и от Столична община. В градината на Свети Седмочисленици се довършват настилките и се работи по озеленяването, а на площад Славейков са засадени нови дървета. На улица Шишман пък е поставена временна асфалтова настилка.